Нов магазин на Пепко отвори врати във Варна и сега ще ви покажа какво си взех аз. Започвам придобивките с тази чаша, защото си взех още един комплект от 6. Както виждате, ето този вариант на къдреният. Просто съм извадила само чашката, в която съм се наляла мачета. Мисля, че този вариант от всичко, което съм купувала, всъщност, извинявайте, комплектите от 4 чаши. Добре, не съм прегрешила чак толкова много. 4 за 6 евро, което е страхотно. Аз имам други два комплекта от чаши на Пепко по 6 и съм много доволна от качеството, затова и реших да си ги взема тези, понеже естествено такъв вид просто нямах. Както и ето такава не съм имала. Имат страхотна плодова серия. Взела съм си от лимончетата. Видях, че имат и черешки в такъв стил, но от черешените неща си взех двете. Чакайте, всъщност едната кърпа е ето този дизайн. Аз имам и черешките. Обожавам череши. Затова си взех и ето това термосче за вода. Честно да ви призная, въобще не съм им фен. И всичко е заради черешите, не заради друго и просто защото има този готин тук елемент и ще си пасне на всичките ми черешни дрехи и обувки, които имам. Имаме и свеж с череши, между другото супер силно ухае, като повечето свещи на Пепко. Както вече разбрахте, аз просто си умирам за всичко от новите им серии и тази покривка ми е много интересно как ще стои, защото ми се струва, че е леко прозираща. Същото като сме на покривкената вълна. От много дълго време си търся мушама, защото видеята, които виждате с тестването на храни, са снимани върху една маса, върху която има бяла мушама. Обаче тази мушама след толкова тестове се захаби. Искам нещо ново. Мисля, че това ще ми свърши работа. Просто се притеснявам за дължината. Масата е много дълга. Вие виждате един край, а тя е нестандартно дълга. Взех и две играчки за куче, на моето куче. Ще ви оставя сега видео да ги видите. Супер сполучливи са. Очаквах, че ще им види сметката много бързо, защото той много обича плюшени играчки и обикновено ги разкъсва. Да, всичко става на малки такива пухчета и след това ги няма. Тези са с нещо шумящо вътре и за сега, въпреки че доста ги тормози, са живички и надявам се така да се останат. Вътре имат и свирка, ако така се казва, където свърчи. Но друго нещо, което много харесвам и винаги се взимам от Пепко, сега това е толкова, как да кажа, ежедневно и основно, че няма да е нещо, кой знае колко изнадващо. Ето тези щипки, просто са ми изключително удобни и няма чупене, имат само губене, нали, това е стандартното с щипките или се